Здравейте, казвам се Десислава Бангиева и заедно с мои колеги от Медицински факултет при Тракийския университет решихме да направим нещо добро, нещо, което идва от сърцето. Идеята за тази инициатива заимствахме от Росен Костадинов, който за четвърта поредна година организира тази кампания в град Хасково за хората в неравностойно положение. Представлява да намерим някои села, като предварително се свържем с кметовете, хора в неравностойно положение и подготвим за тях пакети, които да им занесем за предстоящите коледни празници и да ги зарадваме, като поговорим с тях и им подарим усмивка. Вярвам, че доброто все още съществува и ще успеем да се организираме хората с големите сърца в град Стара Загора и да направим коледните празници по-топли и уютни за тези хора, които са сами или са в неравностойно положение. Нашата цел е да направим коледните празници по-топли и споделени. Защото понякога една усмивка, една протегната ръка или просто емпатия могат да променят нечий ден. Аз вярвам в доброто. Аз искам да помогна. Защото доброто се връща. Ние като студенти по медицина вярваме, че лечението не е само клинични познания и умения, но и емпатия. Тя започва от сърцето. Призоваваме всеки, който има голямо сърце, да се включи. Можете да помогнете с каквото успеете. С време, с идеи, с дарение или просто като споделите това, за да може да достигне до повече хора. Нека покажем, че доброто е подарък, който се подарява всеки ден. Защото доброто е заразно! Здравейте, казвам се Христос Динев и съм основател на ESG Therapy, Център за кинезитерапия и пилатес. И подкрепям каузата на ръка, която дава, не обеднява. Аз съм Николай Панев и съм кинезитерапевт и също подкрепям каузата, защото вярвам, че заедно сме по-силни. Здравейте, казвам се Кристиян Аргиров и работя като персонален треньор в Атлетик Фитнес Стара Загора и подкрепям каузата ръка, която дава, не обеднява. Здравейте, аз съм доктор Митева и подкрепям каузата ръка, която дава, не обеднява. Апелирам всички хора да бъдат съпричастни към малките деца, но и към възрастните хора, които са сами по празниците и чакат с нетърпение малко надежда и топлина. Някой да бъде с тях. Здравейте, аз съм доктор Лилчев от Държавна психиатрична болница град Раднево. Това до мен е Честър, той е безработен. С Честър подкрепяме инициативата Ръка, която дава, не обеднява и подканваме всеки, който може да бъде съпричастен към нуждаещите се, които са сами на празниците. Благодаря. Здравейте! Казвам се Весислава Недялкова и по професия съм маникюрист. Подкрепям каузата, защото смятам, че богатството не се крие в това колко имаме, а колко сме готови да дадем. Здравейте! Казвам се Полина Лалева и по професия съм начален учител. Подкрепям тази кауза, защото смятам, че всеки един човек има нужда от топлина и от хубави емоции. Смятам, че с тази инициатива ще направим празника на някой човек по-светъл и по-добър. Здравейте! Казвам се Камелия Динева, аз съм треньор по пилатес на уреда Реформър и подкрепям инициативата Ръка, която дава, не обеднява. Здравейте, приятели! Една млада дама ми се обади преди няколко дни Деси, за да ме подкани и да се съберем колкото може повече хора, защото, знаете, ние сме тук на тази земя да споделяме, да се помагаме. Така подканвам всеки един от вас да се включи към инициативата, да направим добро и ще очакваме вашите усмивки, вашето добро сърце да се отвори и наистина да зарадваме колкото може повече нуждаещи хора, защото вярвайте ми, те са много и за тях дори един шоколад или една торба с неща, които ние приемаме за даденост, са наистина много ценни. Щастливи и споделени празници и нека вършим добрини!